Здравейте, пак съм аз, Бела Димитрова от Music Space TV. На VIP хода сме на концерта на сър Елтън Джон. Нека да видим кои са VIP изпълнителите, които харесват творчеството на сър Елтън Джон. Гледайте ни! Can you feel the love tonight? Аз съм Бела Димитрова от Music Space TV, а вие сте явно фенове на сър Елтън Джон. Джон. Точно така. I can't lie no more of your dog. Аз съм израснала с музиканти като него и винаги съм си мечтала някога да отида на него в концерт и когато разбрах, че идва в България, веднага купих билети. Забележката му, която прави на Мадона, да напее на Playback и нещо такова беше. В смисъл, че... Изпълнител на живо и той си смя. Изпълнител на живо. А за мен мисля, че прекалява с белото много. Човек не би трябвало да бъде толкова дребнав. Какво харесвате в творчеството на сър Елтън Джон? Ами, песните му какво? Куриозна случка от неговия живот, която да ви е била факт. Аз не харесвам личния му живот, но го харесвам как пее. И как... И това, че неговият оркестър от 35 години е с него в един и същи състав. Не мисля, че човек трябва да съди за същността или изобщо за личните неща на един творец. По-скоро е важно това, което той е оставил след себе си. Не знам, аз вече съм възрастен и го помня от дете, дет се казва. Мисля, че на живо едва ли има друг изпълнител толкова добър и да свири. Да пе, да свири и да танцува. Да брейк. Той как ли се чувства на нашия китен стадион Локомотив? Спадаш се? Не знам как се чувства, обаче аз преди няколко дни бях на Ерик Крепен в Сърбия, където нямаше такива изпълнения въобще. Направо поти... Еми, като някакви дебели жени продаващи ветрила и някакви индианци. Пете си ветрило! Да, ние си поговорихме с тази жена, много мила. Някакви индианци с шапки и стенарлични работа. Това не е... Не ме прекъсвай, добре. Моля ти, ако обичаш, не ме прекъсвай. Здравейте, аз съм Поли Генова, а вие гледате Music Space TV.